Здравейте, прекрасни хора! Здравейте, приятели! Честита да ни бъде новата 2024 година! С ръка на сърцето пожелавам ви много любов, много здраве, много щастливи моменти, всичко онова, до което не сте успяли да достигнете през изминалата година, достигнете тази година. И когато казах за здравето, не искам да пожелавам здраве, а да ви пожелая и да ви насърча всъщност да не вземате здравето за даденост, а наистина да полагате грижи. Защото в днешно време ние наистина трябва да се стремим това да ни бъде приоритет. И нека да не звучи банално, но да бъдем щастливи, да бъдем удовлетворени от това, което правим за себе си и след това за всички останали. И точно поради тази причина, тъй като съм изключително щастлива и много бих искала да ви поканя с удоволствие да отделите от времето си, да се погрижите за себе си, като дойдете на нашия вебинар на 4 януари с прекрасната Надя Шилер, която е инструктор по нейрографика и естетически коуч, и мен Стела Радева. Ви каним на нашия вебинар, където ще отворим съзнанието си, ще чуем и ще усетим тялото си. Защото искаме през тази 2024 година да положим едно ново начало, една нова трансформация за вас, да се почувствате по-добре през нови начини, през ново трансформиране на нашето мислене, на нашето чувстване, на нашето тяло, на нашите хранителни навици. Заповядайте на нашия вебинар. Оставям повече подробности в линка в коментар. Очакваме ви. Благодаря.